Вижте как се получи снежния човек. Да, перфектен е. Не, напротив, уникален е. Да, наистина, прав си. Сега какво ще правим? Ще го разрушим ли? Ау! Хлъзгаво е! Прекалено е хлъзгаво. И дори всичко да... Ами, не знам, няма да го разрушаваме. Да, ще разрушим това, което строихме поне 1 час. Това ще е много тъпо. Да, определено. Да... какво ще правим? Някоя идея? Ами, не знам. Ау, прекалено е хлъзгаво. Ами, да... Не знам. Аз замръзвам от... Мисля, че скоро време ще се прибирам. Но защо? Остани още малко. Ами просто трябва вече да се прибирам. Прекалено е студено. А и става скоро, още малко ще стане тъмно. Стига де! Толкова хубаво вали сняг. За първи път от толкова време. Да, остани. О! Прекалено хлъзгаво, обаче. Ау. Не мога да се задържа прав дори за 10 секунди. Моля те, остани. Да, хайде да я остани. Какво ще ти стане? Ами, мисля, че нещо, но аз трябва да си ходя. Чао! Ще се видим утре. До скоро. Чао! Сега какво ще правим? Ами и аз ще си ходя, хора. Чао! Чао! И останахме само ние. Хайде да си разказваме истории! И то страшни. Не мисля, че е времето за страшни истории, но добре. Кой е първи? Аз съм. Разказват, че докато имало сняг, тук, където се намираме ние сега, имало и вълк. Много, много страшен вълк. Който убивал хората наред. Всички ли? Ох! Ау! Да, всички. И добре ли си? Ами, да, горе да добре. Абсолютно! Да. Който идвал тук, умирал. Заради това всички се боят да идват в тази гора и ние сме, може би, първите, които идват. Не е много страшно, нали? Ами да, следна работа. Ау. Вече се изплаши, хора. Само трябва да се редим да не чуваме ногтите му. Какво беше това? Аз къде не знам? О, боже мой. Следи от ногти. Мъртви сме. Хора, какво има? Какво имаш там? Следи от ногти. Супер! Какво ставаше нататък? Ами, взимаше жертва, но едва ли ще го направи. Обикновено разказва. Какво? Не! О, боже мой. Помощ! Помогнете ми! Мъртъв е. Трябва да бягаме. Да, най-добре ще е. С Богом! Не! Хайде! Не! Хайде! Аманда, спокойно, хайде! Бела, не ми говори така! Не! Не! И сега какво, хора? Ще чакаме поредната жертва ли? Трябва да стоим заедно. И да не се хлъзгаме толкова много! Аз не мисля така. Да, ако се разделим, ще сме по-трудна мишена. Да, но ако се разделим, повечето от нас няма ли да отидат на този свят? Ауч. В това мисля, че Бела е права. Ау! Джак, дори ти ли? Добре, хора, дайте да се разделим. Аз отивам с...
Добре. Аз отивам Избери мен избери мен. С Меган. О, супер. Хайде, тръгваме. Чао ви, хора. Вие сте останалите. Ауч. Супер. Чао. Добре, изглежда ще стоим тук, съвсем сами. Помощ! О, какво става? Бързо, бързо! Хайде! Какво? Къде са? Помощ! Аманда! Какво? Аманда! Вижте! Аманда! Не, Аманда! Аманда! Сестрички, Аманда! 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 Невъзможно! Някакво същество като куче беше, но адски по-голямо. Я бутна. Аз успях да се скрия в снега. Защо? Защо не я спаси? Не можах, сама бях. Защо не я спаси? Извинявай. Ехо, мила, Бела. Бела, успокой се. Как да се успокоя? Там някъде има нещо, което уби сестра ми. Как да се успокоя? Кажи ми как? Добре, Бела, успокой се. Ще измислим нещо. Трябва да измислим нещо. Какво да направим? Мисля, че ще е най-добре да се разделим. Допреди малко се разделихте и един от нашите умря хора. Да, наистина по-добре да не се разделиме. Но така сме по-голяма плячка. Да, но по-добре така, отколкото да умрем разделени. Да, права е. Ами, честно ти кажа, не знам какво ще правим. И на идея си нямам какво ще правим, но трябва да измислим нещо. Да. Добре, кой ще тръгне по този път? И кой ще остане тук? Ами... Аз ще отида по този път, вие стойте тук. Отивам с теб. Ана. Добре. Хайде. Никога преди не съм се забавлявала така. Нали знаеш, че сме тук, за да направим нещо? Ами да, но... Били! Добре, какво правим тук? О, не! Трябва да избегам. Нещо ви помогна. О, не, трябва да намеря Бела! Бела! О, не! Бела! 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 Мила! Събуди се, Бела! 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 Моля те! Бела! Бела! Защо не вземе? Бела! Бела!
Престань! Защо робиш и мене? Обичам те, Бела. Не знам как ще живея без теб. Прости ми, Бела. Не успях да те защитя. Прости ми. Аз съм един олигофрен, който не успя да те защити. Но помни, че винаги ще те обича. Докато съм жив. Ще мисля само за теб. Винаги само за теб. Обичам те.